иска да поздрави специално всички гости в дясно. Негото желание просто е разгра за всички вас. Един хубав ключек, значи кръстника казва, иска всички да се веселите. Да е весело, да има купон, шоу, бол, пуви, луви. За Русе и за всички. Какъв ключек може да направим да ги вдигне? Имате ли някаква жена? Аз точно това си мислих, за да мога да ви вдигна. Денис, един оригинален омурташки ключек. Бяхай чека Йорго, патрон бабас. Айде за всички патрони, поздрави специално от кръстника.